Добър ден! Виждаме тук две хубави сгради. Преди време имах едно видео, в което показах тук как някакви машини работят. И тези машини са направили ето това тротуарче, преди го нямаше от тук долу. Хубаво така, ето нататък също е направено тротуарчето. Много е добро това нещо. Вижте колко хубави сгради. Градинката също е добре, горе-долу така. Не е сред градче, но пак е поддържана. И въпросът ми е колко струва да се направят тези сгради, хубави сгради така, нали? Да може да каним от Стара Загора да живее вътре. И колко би струвало това нещо сега да бъде направено така, че да изглежда, нали, добре отстрани, да има добра градинка, да се пооформи малко и знака, даже трупан тук от храсти. Това нещо колко струва и това колко би струвало, за да се поддържа, да се направи хубавичко така с градинка, с тревичка, дървчетата, да изглеждат така добре, защото това изглежда малко тук като джунгла, така, нали? И на Ганьо, който се е нанесъл в луксозни апартаменти, изгледа му тук ще бъде джунгла. Жунгла, като викаше една лелка в интернет там. Така, колко струва?